Чупа съм с Dwarf 34 с мене и в Кодно БГ. Така, здравейте, приятели на Велокс, аз съм в Кодно БГ, с мене с Dwarf 34. Ще оцелям. Къде? Събирай дърво. Да, както виждате, тук нещо, като е вечер, на мен ми е светло. Не знам защо има някакъв бъг от Майнкрафта ми. Ще се опитам да го оправя. Но човек един често трябва да се ми дърва. То аз снимам. Дева е. Това дърво, да го щупа. Латка може има с спална. Току-що не спална, не сме целявали. Дева не ми дава да чупа дървото. Ела до мене! Гледай го е! Ей, девай, пусти ми компютър. Слой. Си пак съм в клип. О, Разгеле! Та кокошка падна отгоре от дървото. Умря ли? Не, Защо? тая. Ау! Чакай да ме млати. Не го би. Аз съм. Ох. Това приби. Айде тук да е вече. Оле. Ау! Мани! Ще го бия с фиданка. Приби, Да го бием с фиданка. Здравенно. Ако ти умреш, поне има защо. Има кауза. Тук без пугини. Да. What the fuck, той скелетите съм се заряснал. О, да, би го с фиданка. Хайде, идвай, че зомбите за тебе ще намлати. Няма. Ете тебе, бе. Аз обработих цялото дърво и се правим крафтинг дейбъл. Дева, бе. Това е чудо, имаме крафтинг дейбъл. Ние тук трябваше да спалне. Правя само един меч, защото после да направим камен. Няма смисъл. What the fuck, би го? Ами бе, това има. Говнасич. Това Имам не ротан е флеш. вчери. Имам ротан флеш. Изядох го. Мисля, че съм сложил PvP-то. Не го слагай, няма смисъл. Чакай, я да видим. Удари, бе. Не сме, че удари с ръка просто. Да, я бе. Дай да ми крафтинг дейбъл. Добре да имаш така много кошчета, няма ни една. Знам. Трябваше да си вземем. Да си направих меч. Много хубаво, няма що. Ще чупа дървото. Ако виждате там една постройка, някой там е строил, не съм аз. Ние тук ще трябва да оцеляваме. Това ли това? Един Уникос. Това е Уникос. Вие го знаете от личията, предполагам. Аз го казах, ети сървъра, ние си приятел ще оцеляваме. Там... Ето е най-по-разшиваната кукушка. Да, тя е тук. Бам! Да, знаете, че тук опнах го Уникоса, ама ние двамата не сме опето. Гаме... Намерих някаква пещера, е така да имате дъл и няма така платна. Има айрон! Къде, бе? Така в една пещера. Али е дървета! Гледай го. Пещера ми е от някаква. Не, да, ето го айрона, ето такова. Бързо зомби за теб. Сложи крафтинг тейбъл. Да бенч. Сме пещерняци. Ние сме пещерняци. Има гуга. Не, уби го. Ети кихна. Аз имам пела. Абе! Лясто. Не, аз ще гръбне. О, фак, умрях. Без зомби. Крипър, гръмна айрона! Браво, взимай, бегай на някъде. О, зомбито ми пуснал печен айрон. Какво става тук, бе? Нещо ми дава. Чупа блокчета, тук е... Иди тук, ще ме предбият. Къде да ида, бе? В дупката. На спред. 20 км стана. Ето я, остава. Абе, кефи ми се без каменна кирка.
Чакай, като кефи ми се... Крипър гръмлец. Ей, Чакай, кефи ми се без нищо. как бе? Зомби. Дай кама малко кол. Взимай колче, прави факли да се изпал малко. Значи ние ще бъдем доста направим нещо като... Не ми се е бърнал човек и От направо имам... Не. Мъжко. Не ми се е бърнал и направо и си имам такова. Да го кажи. Право си е нощно виждане, но не знам защо, ама ми е бърнало нещо. Ще се опитам да си правя Майнкрафта. Не, хоще айрон. Крипър! Крипър! What the fuck, бум! И още айрон. Е, тук няма никакви плагини, няма плагини за привет, да знаеш. Защо? Не. Аре, едно калосто ми трябва. Да се направя камена Е, на мен гига. ми трябва две... Аз имам тук. Калосто не имаш. Не. О, малка кошка. Първия път. Мания. Дай ми един калосто. Нямам. Идвай с мен. Чакай, да си направя една кирка. Дървена! Аз нямам кабелство. Ми идва и тук е крипъра. Беше гръмно имаш и има калосто. Може да вземем. Ето го е. Имаш 6 калосто. О, А ти тък ми се направи дървена кирка. Амика. Nice. Мисля си как ще се качим догоре. Ето така лесно. И аз ще кажа бъда Африка за малко. Аз така да го... Къде е крафтинг тейбъл? У мене. Се ли гайме като нищо. Айде, Бум. върши пръчки, защото аз нямам. Не Нямам. една пръчка. Се направих кирка. Ти на тебе. Уху! Да вземи си пръчката, бе. Така малко ще го заведа. Така малко ще разчистиме. И това мисля да бъде първи епизод. Нали така? Първи епизод така. Ние няма да играем в сървъра, докато не снимаме, нали? Не снимаме. Днеска може да направим пак втори, днеска може да направим втори епизод. Защото ние ще нямаме тук добре. Познах, нали? Ами втория... Виж какво ще направя, виж какво ще направя. Чакай. Ето тук, виж, това е тази дупка, тук ще запълним с една стена. Тук ще запълним, а тук ще ни е минута. Ще живеем тук в някакви стачки, може. Да. Ама да знаеш, че си оцелява тук малко и като намерим диаманти или емералди, излизаме. Хай са, гори бе! Гори бе нещо, аз викам. Аз запълним, бе. Дел това подпали циганина. Аз сега псува, бе. Аз сега псува, бе. Ами това не знам, какво ще го правим къща и тия неща. Какво ще ги правим, бе, човек? Може. Ама аз не Аз съм сега и мокнал тук, сега- вие видяхте. Аз сега изпирам типчето. За да го кача и да снимам втори епизод. Окей, аз ще разгледам тук Алекс, какво е мислил тук. Това нещо Добре, срещу. айде, това беше от мен. Надявам се, път ви е харесал. Може да има втори епизод днес. Чао! Ами, от мен не е за сега. Чао. Те музиката. Абонирайте се, виждаме.